Здравей! Днес е понеделник и това е място, в което всеки понеделник в 7 часа се събираме за една много специална напреднала медитация върху сърдечния и коронния център. Ако ти си човек, който иска да медитира, но до момента не му се е получавало, заповядай да пробваш тази техника. Аз бях като теб. Преди 6 години не можех да си представя да седна на едно място и да медитирам, но тази техника ми помогна всъщност да овладея себе си, да постигна повече вътрешна хармония, повече мир и да използвам тази медитация в своето ежедневие, така че да се справям по-лесно с всички свои трудности, да подобрявам взаимоотношенията си и още много, много, много. Ако ти е интересно, може да се включиш, входът е напълно безплатен, провеждаме практиката както онлайн в Zoom, така и на живо в нашия център Академия за лечение с прана и Архатик йога в България. Свържи се с нас, за да ти изпратим линк и да ти кажем как можеш да се включиш. Ще те очакваме!